Здравейте, мили творящи хора! Сигурна съм, че който кликне на това видео е точно такъв човек, който твори собствената си съдба. Намирам се в Magic Cafe Satori в стария град на Пловдив. Едно кафенце, в което се творят чудеса и обожавам да идвам тук. Водят се много интересни разговори и срещам изключителни хора, както разбира се и самите наематели на кафето са просто вълшебници. Ако искате да ви се случи нещо вълшебно и сте в град Пловдив, просто посетете Сатори. Не правя реклама на заведението, а просто обожавам всички места и хора, които съм открила, да ги споделям по някакъв начин и с тези, които чуят в момента. И имам някакво такова изкривяване, което е хубаво за мен, много искам да го споделя със света. Днес имаме една от тези срещи, които живота сам наглася. Малко предисловие, преди да дам думата на една прекрасна дама. Първо да ти кажа, добре дошла. Запознаваме се с Олимпия. Се запознаваме в момента пред вас, може да се каже. Нещо такова ни се случва и от тези срещи, които живота нарежда. После ще разкажа как. Здравей и много се радвам, че можем да споделим твоята творческа същност с други творчески същности, които ни гледат в момента. В едно вълшебно място, където е точно срещата, изненадата, преминаването от първоначалното към това, все едно винаги е било продължението. Точно, има наистина такива срещи, които срещаш човека за първи път и то не е за първи. Просто то е усещане, то е вид синхроничност, която сега е много така актуално да се говори, но за първи път срещам човек, който се запознавам първо с неговото творчество. Тоест, през нейната рокля, ето тази рокля, която е по един изключителен дизайн на Олимпия. И как ми се случва всичко? Искам да разкажа историята, защото тя е въвеждаща за онези неслучайни неща в живота. Винаги съм смятала, че роклята е нещо, дрехата тя говори преди жената изобщо да проговори. Особено когато един артист е на сцена, в случая както съм аз, за мен е много важно самото облекло. И в моите мечти и представи за фолклорни дрехи е било да има висша мода, която да изразява българката, обаче да може съвременната българка да изразява нашето изконно, дълбоко, родно и закодирано. Да. И всъщност бях намерила една жена, която ми плетеше рокли. Представях си, че искам да нося също плетени рокли на една кука. Намерих тази жена, тя ми изплете рокля след рокля и в един момент, за съжаление, почина. Снежето, искам да посветя този наш разговор и на нея, защото нейните рокли, които обличам напоследък на концертите си, те спомнят онези занаяти, които са изключително важни. Темата е много обширна, но в момента, в който ми казаха, че тя е починала, дойдох тук до магазинчето, където си взимах нейни неща и вървя по улицата и си казвам, Господи, защо ми се отнемат тези хубави хора, които така са творчески, които ми даряват на мен самата устой. Тя беше като майка Тереза, изключителна жена. И вървя и сядам тук на кафето и се оказва, че до кафенцето, същите хора, които държат кафето, имат магазинче. Влизам, приятели, в този магазин и Дени ми казва, момичето в магазина ми казва, ти знаеш ли, че имаме едни рокли, но това е в момента, в който аз съм загубила жената, която ми плете роклите. И ми казва, тук има едни рокли, които ти ще оцениш, те са много специални, аз даже съм ги скрила така, защото те не са за всеки. И в момента, в който облякох тази рокля, аз си казах, ама това е моята мечта, висша мода с такъв тип елементи. И сега вече те оставям ти да разкажеш
Много се радвам, че сме заедно и можеш да споделиш това твое творчество, което ти ми сподели, че всъщност отново ти се дава свише, така както се пишат песни, така както се пише поезия и вече можеш да разкажеш. Съвсем изненадващо, неочаквано за мен, лежейки на един плаж в Албания, просто започнах да виждам и да усещам вибрацията на цветове, фигури, символи и започнах да се чудя какво се случва. Никога до сега аз съм човек прагматик, по принцип. Всички други административни неща винаги са ми се отдавали с такава лекота. И изведнъж творчество. Това тотално не беше съвместимо с времето, в което пък се От коя сфера идваш? Защото ние се запознаваме в момента пред вас. Аз съм политолог по образование. Говоря няколко езика, защото туризма ми е хоби, с което също доста време се занимавах и за удоволствие и като работа. И това идва като нещо съвсем трето, което обаче след всичката регулярност, обикновеност, ангажираност и стрес, някак беше необходимото точно противоположно, бидейки красиво, елегантно, нежно. Един красив свят, друг свят, абсолютно вътрешен свят. Именно. И какво, задавах си въпроса, създавайки дрехите, какво всъщност ми казват тези символи, щом на мен ми харесват, аз трябва да мога да знам защо са дошли точно при мен. Какво е посланието, което имат. И си казах, аз съм една българка, изключително голям родолюбец, изключително силен дух. Аз съм човек, който може да се определи като постигатор, т.е. има ли задача, има ли цел, винаги Козирог като зодия, винаги се постига, независимо колко време и какво ли отнема. И защитавайки тази черта и всъщност стъпвайки на нея, като сила, да, започнах да разглеждам живота си до този момент, като как е притворен характера. И видях колко много съответствам, как не само аз, разбира се, съм носител на всички тези положителни, изключително силно положителни качества. Качества, които обаче, да, бабите носят, да, майките носят, да, приятелите носят, но които много странно, излизайки зад граница, толкова по-очевидно ставаха явни. Прекарала съм много време по чужбина, както казах, много обичам да пътувам и там. Запознавайки се обожавам Азия. Обожавам Азия. Усетих и в роклите така някакси едно смесване на културите, но в същото време много нашенско, през нашата призма българска. Ами, всъщност, нравите на азиатците изхождат от едно много просто, много весело и леко нещо, което човек като прекара по-дълго време там, започва да свиква с него и да може да прави разликата с това какво е тук особено в България. Там всеки има място под слънцето. Там усмивката е винаги на лицето. Там никой не иска повече, защото не е доволен от това, което има. Там всеки раздава и красота, и лекота, и радост, и всъщност, връщайки се в България, след едно от пътуванията, тази разлика ми се стори огромна. Българската жена върви по улиците с милион грижи, с милион задачи за решаване, с милион мускули, за да може да се справя на всеки един от фронтовете, забележи думата, наша много често се използва. И като цяло, разказвайки в този контекст, все едно жената е на война. Да, факт, историята говори именно за това. Тя трябва да е издръжлива,
тя трябва да може, тя трябва да знае. Обаче знаеш ли кое е така фрапиращото, или поне за мен тогава като прозрение дойде много, много рязко. Бидейки в Германия, гледайки там жените, установих, че съм горда, че съм българин. Българин винаги може да измисли и ще го направи. То просто му е заложено, закодирано да бъде толкова гъвкав, да бъде толкова адаптивен, да може да измисли от стопването вода, да се читае по такъв начин нещата само и само, за да му се получи. И изведнъж казах, това е българин. И когато се появиха всъщност символите, аз много време прекарах в изучаването. Преди това появява ли се, имала ли си такъв интерес към символиката на нашите типично български символи, знаци? Не, макар че... Знала ли си как изглеждат, когато... Или те просто ти ги рисуваш и после разбираше, че това е... Именно това е начинът, по който при мен се случват нещата, защото когато ги виждам, аз нямам понятие, обаче по някакъв начин вибрацията, която носят, силно събуди интерес ми откъде аз имам такова знание, какво означава, защо точно на мен. Аз съм фактите са, живея в България, жена съм, значи трябва да има някаква връзка, някакво послание. Понеже не може да е нещо просто така спуснато, трябва да има развитие, трябва да има продължение, което е още една от причините, или поне поводите на причините, много е важно преди да използваме, да ги различат в основното значение, което носят, и да разбера, че от голямото към малкото, всъщност това е нещото, към което и космос, и Вселената, и всеки малко или много се стреми. До сега винаги съм ви казвала, винаги сме учени, нашето поколение е така. Гледайте навън, гледайте наоколо, за да бъде отклонявано вниманието от самия себе си. Силата. Именно. И това, правено с толкова време, толкова продължително, в момента, в който идват символите, те правят точно обратното. Те събират, концентрират и вниманието и силата е българската дума за енергия. Аз също не харесвам думата енергия, като си говорихме с тебе. За да може всъщност фокуса, който е едно от най-правещите, най-творящите неща, да бъде съсредоточен в едно. И се оказва, че символите навсякъде по света всъщност са едни и същи. Интересно. Независимо дали се намираш в Южна Америка, дали си в Китай, там имах възможност пък да покажа колко точно са идентични. И също така да кажа, до сега винаги сме се стремяли да бъдем различни. Коя държава ще е по-силна в това, кой човек ще е по-проявен в дадена област и изолиран. Тоест акцентът винаги е върху различието. Докато всъщност символите направиха нещо точно обратно. Ние всички сме... Търсим по какво се прилича. Точно. И когато възприятието изхожда от това по какво си приличаме, как сме сходни, тази конфликтност, която се получава в желанието да си различен, всъщност моментално се стопява. След това прозрение разбрах, че всъщност на нас от край време са ни дадени символите да използваме според необходимостта за времето, в което се живее. Нужно ли ни е това, което е било нужно преди като символика? Разбира се. В нашето съвремие и защо това е така? Това е така, защото без основа, която е била създадена, по която толкова време са ходили нашите предци, основата, по която ние продължаваме да ходим, не само трябва да бъде обгрижвана, не само трябва да бъдем благодарни за това, че
че съществува, а за начина, по който да я поддържаме, така че да просперира и да може да отвори, да постели градинката към нашите поколения нататък. Всъщност това е ключовото разбрах, че това е ключовото в създаването на дрехите, защото да, традицията се съхранява в символиката, да, носиите не са колекции. Аз не харесвам за себе си думата дизайнер, например. Аз съм творец. Да. Но носиите са правени не за лято-есен, те са правени за различни поводи. Цялото знание, което е предадено през носиите, през наричането в носиите, през те са заклинания в положителен смисъл на думата. На този род да му бъде... Първо са записвали историята, разбира се. Този род съществува. Всичките тези бродери де-факто отразяват през знаците, през символите, историята на цели родове, поколения, заедно с закодирането на това какво да... как да продължи. Най-важното за един човек Като благословия дори. Именно, да. Най-важното за човек е първото събиране с човека до него, с създаването на семейство, математиците на основните всъщност са символи. И то е... Сега, знаеш, сетих се за една моя песен, която се казва Булченски чиз. И в нея много красив текста се пее бяла булченска носия, ден и нощ така. Бяла булченска носия, ден и нощ така. В нея исках да обшия моя влюбен свят. Бели менци, бели птици, първа китка, първа сгледа в нея моето сърце побрах. И тя много красива песен, наистина една история, ти тъчеш със сърцето си, с любовта си, въпреки че не знам всъщност дали самата мома си е такава носията или нейната майка го е правила за нея. Тази женска сила, която се предава в рода, в случая аз съм изпяла това, тя е малко тъжна песен, защото той се жени все пак за сестрата, не за нея, но просто ми дойде точно това. Как се е предавало от майката на момичето или как се е случвало? Ти си наясно може би с тези неща. Във всяко отношение, в което има и кръвна връзка, това се закодира в гените на самия род. Колко е важно. Колко е важно и благословията и да я имаш. И да оценяваш, и да умееш да благодариш, но и да знаеш, че отговорността, която имаш, всъщност е в това какво ти ще внесеш в вече съществуващото, дали ще е ново, дали ще е някаква благост. Няма значение това, което на теб ти е дадено да привнесеш, защото ти не случайно си част от цялата тази верига. Днес си мислих и за когато те са се събирали жените, по женска линия, в селото, в града или в рода, докато си говорят и се виждат на така наречената раздумка, те са плели, везали и по този начин са обменяли своя женски опит, история, традиции, рецепти и всичко това се втъкава, тази сила, колко е важно да имаме нещо такова. Не сега се плащат луди пари за ретрити, женска енергия, те са го правили, моята баба всяка неделя се виждаше с сестра си и жените от рода са се събирали сестрите или жените от рода, за да обменят какво им се случило през седмицата. Ето това, този обмен, колко е важен помежду ни, общуването. Ти да разкажеш за твоя свят, аз да разкажа за моя,
друг за неговия и така. Не Да се само, валидира. не само общуването, а това е самото създаване, времето, което са прекарвали заедно, са използвали за няколко, едновременно няколко неща. Процеса на общуването е стартовата точка, разтоварването. Да. Завихрянето се получава през, отново не харесвам думата медитация, но всъщност творейки, Ти го правиш, те медитират. Да. Ти се свързваш със себе си, плетейки, творейки, шиейки и дори си мислих за зашиването на душата. Когато си тъжен или ти се плаче или нещо, ти докато твориш красота, ти сякаш закърпваш онези болки, които не че ги внедряваш, а по-скоро значи, когато лекуваш. създаваш, понеже това е много, много хубава тема да отваряш, когато създаваш, в такъв случай не бива да си тъжен. Аз, например, не готвя, когато съм зле. Точно така, самата храна. Това е друг начин на наричане за храната, която се прави с любов. Всъщност тя е благодатна. Дори има доказани случаи на това, че когато някой приготвя храна с влага мисли негативни в приготвянето, или не си е дал сметка, че между другото нещо или слуша новини и там нещо или няма да е така хранителна, или няма да е така даваща сила, както би била, ако успее да се събере отново вниманието във времето и да се направи просто като носи щастие, носи радост, носи пълнота. Това е едно непрекъснато поддържане на семейните огнища, което е и още една от ролите на жените. Всъщност много добре са знаели, много добре са го правили. Идеята е в последно време толкова се възраждат всичките тези традиции. Това е много хубаво. Но е много важно, когато се възраждат, те не могат едновременно с това да бъдат адаптирани към съзряването, към развитието, към благоденствието. Това, което ти ми каза за твоите рокли, искам да поговорим за тях. Те носят символика. Всяка една от роклите е различна и носи символика. И ти ми каза, че всъщност правиш, когато видиш човека, ти сътворяваш рокля за него, спрямо неговите символи. Ето тук вече идваме до личния избор, коя носия или коя рокля или кой символ аз избирам за себе си. Вече те пак може да носят код от рода ни и от нашата родина, но да бъде моя код, моя личен идентичен код по някакъв начин. Защото колко е важно всички символи, които носим върху себе си, независимо дали е медальон или дреха, или аз специално много внимавам какво обличам, каква щампа слагам върху себе си, в какъв аспект е това, което носи, защото то ми носи тази сила и искам ли тя да преобладава в живота ми. Разкажи, примерно днес, ето роклята, която ни събра, какво означава тя? Защото всяка рокля има история. Всяка рокля има история, има и конкретно предназначение. България като сила е много голяма, магията в нея е абсолютно достатъчно и абсолютно на мястото си, само дето ние се правим, че сме забравили как и какво да ползваме по предназначение. Ако до момента ролята на България е била защитната си функция, която всъщност е инвестирана в името на бранда. Името на бранда е Менамор. Менамор, спомня. И как се... С английски не съм много... Има всъщност има много значения, но това, което аз вложих вътре, едно е мем е спомен. Тоест вложен е спомена, само че в съвременния му вариант. Другото значение на меме е вода в египетската. Така. Защо вода?
Защото водата се представя като ограждащи канали, т.е. има защитна функция. Ролята на България по принцип е защита. Но водата, освен това, е и гъвкавост, плавност, преминава, и да прави се такава лекота, няма преграда. Тоест, в българския код, ген, е заложено и това качество. И ако до момента се акцентирало на защитата, предпазването, което абсолютно отговаря на историческата последователност, то сега е момента, от доста време вече то се вижда, как се сменя посоката. И когато правех роклите, всъщност ти ме питаш за индивидуалното, аз ти отговарям за колективното. Като творец винаги мислим за колектива, това е просто нещо, което няма как да... Тогава подтика беше този, просто имаше нужда, т.е. в момента все още е така, имаше нужда отколкото може повече жени да възприемат, спомена за себе си, да си вземат само тази сила на духа, всичките тези умения, всичките тези знания и да прехвърлят, да прескочат на съседната пяка, за да творят, за да носят радост, за да бъдат центъра, който всъщност излъчва и тази роля, това е вплетено в нея. Ние вече не сме тук да страдаме, да се пазим и се защитаваме, а да раздаваме това, заради което всъщност ние сме дошли на земята. Радостта е дори по-висша вибрация, отколкото любовта. И когато настроението това е много ценно, което казваш, да. Любов беше в този преходния вариант, защото няма радост без любов. Да. Нали? И затова толкова дълго време работихме, за да стигнем до любов и да можем не само да я приемем, да я направим като част от нас. Да станем самата любов. Именно, да. Много песни се пеят за любов, винаги е била вплетена като дума, като значение, като символ, с или неизживяна, или несбъдната, или пропусната, или все нещо не е наред на тази любов. После имаше и преход, в който любовта е тази, която така да се чувстваш жив, значи време и творчество отново в нея вградено. И сега вече като база любовта, за да може да се надгради с радостта. В какви благословени времена живеем, в които можем да разсъждаваме, да търсим, да вграждаме в себе си любовта и радостта, а не оцеляването. Ние имаме този невероятен шанс. И като каза песни, аз съм много внимателна на тема песни. Ето тази песен съм я изпяла доста млада. Сега не бих я изпяла заради кодировката, която съм си направила по някакъв начин. Но особено последните ми песни през годините винаги съм гледала да изпея това, което искам аз да живея. Мен да ми се случи и да бъда носител точно на радостта. И като каза защита, понеже излизайки на сцена, много хора ме питат: добре, ти правиш ли си защита? Аз казвам: кого? За какво? Нали? Не разбирам, защото когато ти излъчваш любов към хората, когато ги обичаш, когато пееш с любов, когато си там в любовта, с любовта си, самата любов, тя излъчва, тя няма как да приеме нещо негативно. Ти излъчваш към площада, към хората, към аудиторията, която е към зрителите в момента. И съм си казала, от кого да се защитавам. Но все пак, да, имали са много защити, като пафтите, такива бижута или нещо, което несъзнателно в самите дрехи е втъкана тази защита в нашите носи. Пафтите са винаги в българското, за това започвам, съществуват едновременно защитата и творенето. Да.
за да може да Ние да се съществува... защитим. Да се творим. Точно, за да може да съществува и да бъде в най-висшата си форма творението, то трябва да е защитен, защото когато идва резултата, той също трябва да може да бъде защитен. Но отново фокусът е да не се изтърва нищо, което по някакъв начин саботира тази база, тази надграждане, това оголене, това преумножаване. То си давам сметка, че всъщност защитата не е непременно да е само негатив, а то е нещо, което е фундамент, основа да защитиш една дипломна работа, да защитиш своя труд, да защитиш правото си, семейството си, нали? Това е... Затова има две думи. Едната е талисман, другата е амулет. Разликата... Не са много български. Не, и двете не са български. Не знам кои са българските съответствия, обаче, може да трябва да потърся, да. Но те пак символизират тази дуалност, която така или иначе се намираме. Амулета предпазва, талисман носи късмет. Да. Но ето сега обличаш една рокля, която да разчетем какво съм облякла аз като сила, като излъчване. Робетицата е българската или ябълката. Всъщност това са двете думи, които определят и са определени в тази рокля. Аз съм кръстила градина. Разбира се, всеки каквото си избере. Имах правото да си избера от поне 20 рокли, доколкото знам твоята мечта на плажа се е превърнала в колекция от 200 рокли, които са уникати. Всяка една рокля не се повтаря. Ще сложим и линк към сайт или нещо, ако имаш. Не, роклите не са 200. А повече ли са? Не, по-малко. Аз така съм чула 200 рокли. Може би, да, може, да. Какво да се случва как? Не, само 10 от дизайните, които видях, изглобих. Всъщност успях да реализирам. Сега предстои да продължавам нататък с останалите. Всъщност, може би нашата среща е спомена и всъщност идеята, че има мисия в това, че е важно, че не е била на празна този спомен на плажа или всъщност тези знаци, които са дошли. Аз много си мечтаех да мога да срещна хора, които да са носители точно на тази идея, която имах. За силата, която носи радост, за споделеността, защото много хора се страхуват да споделят, понеже така. Всъщност, всеки един момент, в който сме тук и сега, е този, който си дава утре. И когато ги направих в момента тук и сега, казах, утре, но времето е едно несъществуващо понятие. Утре те биха преумножили многократно точно ето тази радост, която на която и е време да започне да бъде повече, отколкото защитата. Да, радостта. И сега се давам сметка, защото аз съм носител на радостта. През музиката, през поезията мога да кажа, че съм носител на любовта. И не само, но така основно тя е заложена. Защото, както каза, символите, които ни вълнуват, които са подобни в цял свят, всъщност ние като човешки същества в цял свят имаме подобни потребности от обич, от радост, от взаимност, от споделяне. И ето как радостта си вика радостта. В смисъл се среща с радостта, любовта се среща с любовта. Когато ти се превърнеш в тази любов, когато започнеш да я излъчваш към себе си, към всичко и всички, нали, и включая вече и себе си, защото много дълго време се учих, както и повечето от хората, които ще гледат, предполагам, да обичаме и себе си, защото
това не ни е предадено. Това е изходната Да. позиция, За да която стигнем до нататък радостта. можеш да обичаш. Да, но като дете бях изключително ведро дете, много весело и носих точно това, точно тази дума радост. И много често съм наричала себе си радост. В смисъл като символ на това. Каквото и да ми е, излизам на сцената, аз доставям радост. А любовта, тя си е любов. Нали? И ето как самия живот някак си ни събира и ни среща и виждаш как ти, ако човек сега се чуди в момента, който гледа, да речем, за какво го плета този пуловер или тази, защо шия това, или защо ми е, да речем, да правя тази нова рецепта при толкова много рецепти, или защо ми е тази картина или музика. Всъщност тя е нужна един ден, тя ще си намери човека или предназначението, или мисията, и нашата среща с теб е точно такава. Аз искам да бъда носител на символика, на женственост, на българщина, на финес, на красота, на изящество. Нещо, което сега имаме възможността да помислим за тези неща, въпреки че все повече започва да става това течение малко така, тениска, дънки, маратонки, да ти е по-удобно, и започваме да губим тази женска линия на това, което сме. И забелязвам как твоята рокля, сега тази рокля, мога да облека и с маратонки, и мога да отида на някой много изискан коктейл, мога да облека на сцена, мога да отида на интервю с нея. Те са изключително универсални. Много в едно, точно каквито сме. Да. Каквито сме и ние, каквито... Нещото, което в ежедневието би могло да ни допълва да бъдем себе си, всъщност това се постарах да направя. И да е удобно, и да е елегантно. Нито да се подценява, нито да се преекспонира някой от качествата на... Изключително женствени. Просто като ги видях, казах, ето това е нещото, което... Даже съм си мислила, че трябва аз да направя някаква марка, която да бъде с точно ето това, и си давам сметка сега, нали, хората, които гледат, че когато някой го е направил, ти вече си го случил, нали, това. Ти си, и това намерение си го изпратил по някакъв начин. Хора, които са носители пък на тази красота, на това съчетание, го поемат. Не, че аз съм измислила това, което ти, но то се съчетава някакси. И аз вече го имам. Аз вече имам такава колекция, която мога да представя. И това е прекрасно. Най-много се радвам и казвам, като ме чупох, колкото повече, толкова повече. Винаги това ми е носило максимално удовлетворение и засилва още повече радостта, която извира и усещам в себе си от едно известно време. Не съм вярвала, че ще си говорим за радост. Просто много приятно ме изненада. Липсваше ми напоследък. Защото когато раздаваш радост и когато виждаш тъжни лица, усещаш тази, нали, като творчески личности, ние попиваме и болката, и тъгата, и всичко това, а ти трябва да излъчиш радост. И когато насреща дойде някой, който ти дарява това, което ти даряваш на света, е толкова хубаво, защото ти изпълваш отново себе си, вярата си, че всъщност ти се изпълваш точно с същото съдържание, нали, с радостта, това, което щедро раздаваш на другите. Е много приятно. Благодаря ти. Да. Ето и вижте как предаваме ви тази радост от нашата среща. Надявам се да се чува добре, всичко е толкова импровизирано, просто съм се включила телефона, искам да ви направя съпричастни с този разговор, защото Олимпия, в действителност, още преди да я видя, само когато видях роклите, аз знаех, че ще срещна не една вселена, ще срещна много вселени в един човек,
И всъщност разбрах, че в действителност, да, ти си изключително духовна личност, била си в такъв по-корпоративен свят. Сега в момента много се отключват дарбите на хората. Да. И това е точно когато ние сме сътворци. Направих един сайт, който се казва Новата земя, където публикувам стиховете, които пиша в момента и си мечтая да напълня сайта с хора, с сътворци в новата реалност и в новата земя, които творят себе си, своя живот и съответно го правят и за цялото. Да представям такива хора и в един момент тази мечта започна на шега на майтап да се случва и ето ние си даваме това позволение да се срещнем, да включим камерата, да стане нещо просто така импровизирано и да доставим освен красота и радост. Ето това е един от елементите, който днес определено не очаквах, но много ме зарадва. Носи ли самата рокля символика на радост? Самата рокля носи символика на празник. На празник? На празник. Празника винаги е радост. Да. Или поне асоциацията трябва да бъде с това, следва да бъде с това. Затова определено... Затова харесвах тази рокля. Да. Това е... Жената празник. Така е. Какво се празнува, за нас всеки ден е празник. Би трябвало да бъде. Просто трябва да си спомним, че така е било и да го направим в ежедневието си. Приложим. Мислих си днес колко е важно. Всъщност винаги съм знаела, че дрехата е нещо изключително важно, защото това е уважение и отношение към нас самите. Предимно за нас, да го направим предимно за нас. И вече дори само да мълчим, тя дрехата някакси, ето, може да зарадва, може да спомни на някоя жена, че има рокля в гардероба, да взема аз да си облека една рокля, нали, все пак съм жена. И това е нещо много хубаво. Също си мислех днес за материята, за докосването, колко е важно материите, които носим, защото в момента, в който облякох роклята, когато се запознах първо с нея, след това с теб, усетих тази нежност на материята. Просто едно такова хубаво усещане и си спомних един случай, в който с моя приятелка, на която съм кума, искаше да ми подари една пола, имах рожден ден. И влязахме в магазин и аз си я облякох и казах, искам да усетя как се усещам с нея. И тя ми каза, Оли, никога не съм си задавала този въпрос или да искам всъщност да усетя как се усещам в тази рокля. Нали? Ами то всъщност това е много важно. Докосването и си дадох сметка всъщност, че материята, тъй като аз работя много за духа и в момента разсъждавам доста за земята и за материята. Това всъщност пак е в корена е майката, майката, земята и това докосване, тази нежност, този финес, което е всъщност точно женското е материалното, може би, не знам. Не, женското не е материално. Да, защото аз винаги в духа някак се така връзката, чистата духовната връзка с майката земя. Точно. През която всъщност мъжкото или материята може да бъде проявена. Да. Но да, връзката е в основата. Жената, за да може мъжкото да се прояви. Точно така. Да. Дали ще вдъхнови, дали ще спомни, дали ще нахрани, дали ще промножи, дали ще промножи. Да. Но първоизточника е материята се. Какво искаш да кажеш с твоите произведения на изкуството, на жените? Ами искам да кажа, вижте се с очите на силата, вижте се с очите на красотата. Детайлите не са важни, ако сте разсеяни, и фокусът ви не е върху това да се радвате, да благодарите, да сте в момента тук и сега, защото това е нещото, което радва и всички около вас.
много, много хубаво. С теб имаме много неща, които можем да си кажем. Искам да благодаря на земята, на живота, на моите приятели, които ме запознаха с теб. За тази среща да ти подаря моя фолклорен албум "Родовата сила" и с удоволствие ще бъда носител на твоите произведения, на моите концерти, за да можем да спомняме и силата, и нежността, и красотата на българката, и женствеността, и всичко, което носим в нашите гени като жени. И също така да ти подаря моята книга "Заветът на живота". Искам ли се да отвориш на случайен принцип, за да видим какво е посланието. Така. Защо ли не се отчудвам? Книгата има 15 цикъла и във втория цикъл е точно съхранението на същността и именно на всичко, което е свързано с земята. Първия е когато душата влиза в тялото на човек и се единява с него, а втория е това заземяване и тя отвори на стиха "Българска мома". Това е единственият стих, който кореспондира с интервюто днес и не е съвсем случайно, на не случайен принцип от живота. Българска мома. В мен говори много силно достоинството на българския род. Онази трепетна усмивка и румените бузи на момата, която притежава свян и чистота на горголица. Прекланям се пред непорочността, когато мъж е бил на фронта, на вярата и обичта, към корен, род и принадлежност, към вярата, която в тайно светилника запалва, и моли се на колене да бъде пощаден рода ти. Онази святост на момата, която ходи за вода, с вълнение пристъпва към момъка, дарявайки сърце с душа. Лицето ми съзижда образ, едва ли има вече света, такава вярност с деликатност, като на българска мома. Разкошно. И е точно по стена. Обожавам напоследък живота, започнах да му обръщам внимание повече на тези знаци и всъщност тази българска мома, всичко това, което пише в този стих, вярвам, че във всяка една от нас И това е, което сте в момента прави. Да, спомняме. И спомнете си точно тези части от вас. Неминуемо радват, неминуемо изпълват, неминуемо градят. Създават и това за след вас. Създавайте, бъдете, обичайте се, творете красота, бъдете силни в нежността си и въобще бъдете каквито сте. В момента, който си спомните кои сте, вие ще бъдете всичко, което е нужно да бъдете. Благодаря ти. И аз ти благодаря.